Приятели, българи, ние сме тук да кажем, че никой не попита българският народ, иска ли да влиза България в този агресивен съюз? Не ни попитаха, нали? А без суверена, без волята на суверена, този договор е незаконен! Незаконен! И след като не са ни питали, след като са си подписвали,